Здравейте, казвам се Кирил Атанасов, занимавам се с продажба на товарни автомобили в Скания, България, вече близо над 17 години. Днес се намираме в град Враца, където за наши дългогодишни партньори и приятели доставяме цели 10 броя нови композиции. Интересно ми е да знам от колко години се занимавате с транспорт? С международен транспорт се занимаваме от над 10 години. Като преди около 5-6 години, заради закона Макрон, решаваме да спрем международния транспорт и да го изнесем изцяло в Германия. Имахме тогава закупени чисто нови Скани от вас, около 4 броя, които ги прехвърлихме в Германия и изкарахме си там немски лиценз транспортен и започнахме да се налагаме на немския пазар, който беше изключително трудно българи да успеят там да се наложат и да си изкарат лиценз. За това нещо ни е около 6 месеца. Сериозно предизвикателство. Сериозно, много голямо предизвикателство. Но винаги сме били ценители на марката Скания. Да, тук искам да питам, да разбирам, че опита ви с Скания датира така далеч. Много далеч, много далеч във времето. Много по-лесно да си намериш шофьори, когато говорим за Скания. Просто комфорт, екстри, за дълъг път, това е камион. Няма спор, нали? Има и други марки, но слагаме комфорт, разход на гориво, камо ли визия на камиона, като да стане до другите камиони, как изглежда, друго. Предполагам, че това са част от нещата, които така са ви потикнали за настоящата инвестиция. Това са едни от нещата и от най-водещото при нас беше, както казахме, комфорт, който е за камионите, тъй като камионите, които са в момента поръчани, са изцяло насочени за международен вътрешен транспорт, тъй като ние сме предимно там насочени, оборудвани с микровълнова печка, стойка за телевизор, кафеварка, S500, големия мотор и разход на гориво. Който е изключително важен, защото в момента най-големия проблем на международния пазар не е толкова вече разход на гориво, колкото високите пътни такси. Наблюдаваме тенденция всяка година във всички държави лека по лека да се дигат пътните такси, което взима по-голям превес от разхода на гориво. Е изключително сериозно нещо вече. Да, много важно перо. Абсолютно. Много важно перо. Разхода на гориво и пътните такси също така и според мен са водещите, които накланят везните в инвестиция в нови превозни средства, тъй като предполагам с настоящия автопарк може да работите, но все пак е нужно да се обновяват нещата. Можем, но тъй като след даден период от време Сканите, както всички други камиони, трябва поддръжка. Ние сме безкомпромисни в това отношение. Също така много държиме нашите водачи да ни дават обратна информация, когато има дори минимален проблем, защото този минимален проблем, който не се каже на време, в един момент този минимален проблем става много голям проблем. Да. Докато при Скания при най-малкото нещо, светка, казва се, може ли да се кара, не може ли, като на другите камиони, баш не е така. Как е решен въпросът с сервизни договори? Използвате ли такъв продукт? Да, в момента сме с малкия сервизен договор, който сме спрели на 130 000 км. За 5 години мисля, че сме избрали, за да може да обслужваме в цяла Европа нашите композиции, тъй като ако сме на големия сервизен договор, ние трябва да ги караме в България, което, тъй като ние сме изцяло на вътрешния пазар, е малко или много пречка за нас. Да. Нашия бизнес почти изцяло е насочен към авточастите. Автомотив сектора. Автомотив сектора, който е в момента, там сме се насочили. Има една тенденция от последната, може би 6-7 месеца, близо една година, изключително много търсене на камиони мега композиции, брезентови. Наблюдава се едно пробуждане вече на немската икономика, което е добре. И реално погледнато, в момента най-големата борба е за шофьорите. Да, тук също искам да те попитам работната ръка, която е толкова важна в сектора и в сегмента. Правейки такава инвестиция в премиум продукт, какъвто безспорно е Скания, смятам, че това също ще доведе и така по-голяма възможност за намиране на по-лека за работна ръка. Много си прав, така е, много по-лесно ни е, много по-хубаво звучи да кажеш ела да караш Скания, S500, оборудвана с от всички екстри, вместо да кажеш ела да караш някой друг камион. Буквално си един подвижен апартамент, в крайна сметка това, което сте създали за вашите водачи като условия. Буквално да, и те като кажат искам и това, и ти трябва да им го подсигуриш. Да. Имаме шофьори от цялата страна, има на моменти, в които има липса на шофьори, но буквално винаги гледаме напред и винаги имаме няколко човека, които седят и чакат само да им се обадим. Наложим са последните 10 години на пазар като добри работодатели, първо има отношение. Най-важното нещо,
отношение към хората. Като нещо стане, винаги реагираме. Даже в последни случаи имахме с един наш шофьор, направи криза с жлъчка, последствие премахната в Германия. Веднага реагирахме, след това самолети, прибиране, абсолютно всичко от наша страна, професионално отношение. Да, винаги първо мислим, даже онен ден имахме спор с един колега, вика, ти винаги мислиш за шофьора. Да, защото шофьора няма ли го, ти имаш работа, но няма кой да кара. Да, и това е битката в момента и в Европа. Това е битката в Европа, която започва да става все по-жестока. Вече виждаме, че доста се налагат индийци на пазара, узбекистанци на пазара. Както се казва, ние сме българи, искаме примерно да се карат и да храним български семейства. Към това се цели. Да, към това се цели. Да разбирам ли, че тази инвестиция е може би първата крачка или следващата крачка към продължаване и развиване на транспортния бизнес? Разбира се, че да. Така мислиме, работим в тази насока, не спираме да работим каква ще ни бъде следващата стъпка. В момента имаме подсигурена работа за тези композиции и започваме да търсим още работа. Просто такъв в момента, че няма връщане назад. Да. Ами, радвам се, че успяхме да разменим няколко думи, мисля, че ще бъде интересно и заедно с Scania България продължаваме напред. Разбира се, ние с Кирил да работим от доста години, по-скоро не сме работили, ама си се виждахме, говорихме си някакви работи, но дойде време да направим, както се казва, първата сделка, може би. Точно така, едно партньорство, да устребириме нашите отношения в рамките на, може би, над 10 години. Прави ме, ако греша, нали? Около 10 години винаги си дава много добри съвети, дали е за камион, дали е за бизнес, начин на работа, какво правят другите, ние случим другите, да се надяваме, че те малко много нещо ще научат от нас, но това е бъдещето. Проблемът е в момента с транспорт, който е за България така наречения внос и износ, няма износ. Държавата в момента е спряла да изнася, бизнесът не работи, което наистина това няма да, нали, в един момент всичко живо ще излезе на вътрешния пазар. Няма накъде. Просто тия камиони трябва да работят. Да. Пожелаваме си едни по-хубави времена. Всички си пожелаваме. Продължаваме да работим и да, едно съвместно партньорство да продължава. Абсолютно. Благодаря ти.